учениците започнаха да ме търсят по Фейсбук. Брато, брато, прави още видеа, много помагат, изкара за първи път петица и всякакви такива истории. Преди 10 години идеята за видеоуроци изглежда странна и дори налудничава. Никой не си е представил, че можем да учим по химия или по физика през платформи в интернет. Днес обаче това е част от образователния процес и помага на деца, родители, а и на учители. Някога Дарин учи инженерни науки в Белгия, тренира активно футбол, но оставя всичко това зад гърба си, за да се прибере в България и да прави видеоуроци. Идеята го завихра толкова силно, че решава да създаде онлайн платформа, която да бъде от полза за всички, които имат желание да учат, да разбират материята, но и да се забавляват. Вдъхновението на Дарин Маджаров е в основата на «Уча се» – дигиталното пространство, в което се развива отношение към знанието. Самият той е щастлив, защото знае, че видеоуроците будят интерес, любопитство, но и стремеж към ученето. Разказваме ви повече за тази идея в рубриката ни «Корпоративни истории». Уча се помага. Уча се. Уроците на разбираем и интересен език. Здравей, много ти благодаря, че си част от рубриката ни «Корпоративни истории». За мен е удоволствие. За мен също. Как възниква идеята за «Уча се»? О, ми беше много забавно. След като завърших училище, бях в чужбина, там учех и работих. И докато бях докторант в Белгия, сестра ми беше в 10-11 клас тук в България. И беше пълна отличничка, но от време на време ми се обаждаше и пита сега, обясни ми нещо, да кажем по химия. И аз го обяснявах тогава, говорихме си по Skype основно. И забелязах, че след една седмица ме пита същото нещо. И си казах, добре, айде сега да записваме тези сесии и започнах да правя за нея отделни видеа, които тя се ги пускаше отново и отново. И спря да ме търси така повторно. Като тя каза, много помагат тези неща. Аз ги правих на Paint с мишката. Там пишех, обяснявах и записвам какво разказвам. И така това и помагаше. И като видях, че помагат на нея, вече предприемаческата мисъл ме глождаше и я помолих да ги покажа на нейните съученици. Показахме ги на някой от учителите там в училище. И учениците започнаха да ме търсят по Фейсбук. Брато, брато, прави още видеа, много помагат, изкара за първи път петица и всякакви такива истории. Прави още и още по биология, по химия, по история, прави по всичко. И така, тогава направих набързо един сайт, в който започнах да качвам видеата вътре. Докато един ден едно момче ми беше пратил имейл, ще ти щупя главичката, заради теб имам двойка. И това мен най-ми беше гадно, че мога да сгреша нещо в видеата и да прецакам някой човек и той да сбърка после, като го изпитват. И той ми казва, не бе, не си сбъркал, с нощи обеща да качиш видео, не го качи и не може да си науча и заради теб имам двойка. И много такива други сигнали от ученици, които казаха, че почти не могат вече без това нещо, има много по-лесно и по-удобно. И в този момент взех решение, прекъснах нещата в чужбина и се върнах в България да го направим вече професионално. Просто прекъсваш и се връщаш в България. Поел си такъв риск. Еми, да. С идеята, че може да не се получи цялата тая идея. Беше си рисково, разбираш, защото по-големия шанс е да не се получи. Тоест има много малък шанс да се получи нещо такова налудничаво. Представете ли си преди 10 години? Тогава изгледаше много странно. Като качих първите видеа в Фейсбук, представи си, аз съм бивш футболист, излизаме по дискотеки с приятели, съвсем различен начин на живот и един ден качвам във Фейсбук видео по физика. И един приятел казва, здрасти, хакнали са ти профила. И аз, кой е профил? Той във Фейсбук.
аз казвам, не са ми го хакнали. Ето, проверявам и той, има някакви странни неща вътре, някакви вида по физика. И аз показвам, не бе, това го записах, то помага и той, моля те, махни го, няма да иска да излезе никой момиче с нас повече, излагаш ни по този начин. Та такива бяха времената. От една страна това, от друга страна, аз преди това съм учил за инженер, моите родители бяха дали 10 000 евро за образованието ми в чужбина. И в един момент трябваше да обясня на всички хора, окей, спирам това и се прибирам да правя вида на пейнт. До тук разбрахме, че си бил някога футболист, че си учил в Белгия, че си учил за инженер. Искаш да ми кажеш, че оставяш всичките планове назад и спортна кариера, потенциал за спортна кариера и потенциал да работиш в една различна сфера и в компания голяма, за да си основеш UCSE като твоя вече компания. Когато човек... Коя ти беше наистина най-силната вътрешна мотивация това нещо да го направиш? Да, това тръгна ти казвам. Когато намериш нещо, което толкова много те гложди, то не ти дава възможност да спиш дори. Когато започнах да правя видата, буквално съм спал около 4-5 часа и не съм се чувствал да е наспан. Просто нямах търпение да стана сутрин 5-6 часа, за да запиша видео, след това да отида на работа и след това да се върна и пак да записвам вечерта. А най-любимите ми дни бяха тогава събота и неделя, защото не трябваше да ходя на работа и може да записвам повече. И като кача видео, после виждам веднага как почват да го ползват и пишат, по това ми помогна, много готино, до сега имах само двойки, всички ми казаха, че съм тъп, сега изкарвам шестица за първи път. И тези истории са толкова зареждащи, че то просто те завихря и не ти дава шанс да не го правиш. Ти как успя да завихриш платформата? Бил си сам в началото, към момента колко души е целият екип, колко потребители има в UCSE, колко видеа, въобще знам, че все пак платформата се развива, освен в София имат офиси във Варна, в Русе, в Пловдив. Освен това сте успели да се разширите до международни външни пазари. Постепенно започва да се свързвам с готини хора, които да се включват в екипа и така се разширявахме. Когато се върнах в България, бяхме може би 10 души. Тогава сега сме около 300. Около 300 сме, като това са всички хора в България, в чужбина вече имаме. Никой не съм си представил, че в екипа ни ще има испанци, италианци, румънци. И така, изгледани са над 110 милиона видеоурока в сайта. И това, като го казвам, винаги много се кефя, защото се сещам в началото как повечето хора казват, ти от ли си кой ще ги гледа тези неща, те учениците не искат да учат, само игри играят, примерно. Или пък кой учител ще ползва това нещо, те не могат да си пуснат компютъра. Бориш ли се с тези предубеждения, че в България едва ли не подобен тип проекти нямат място на нашия пазар, особено в образователната система, която знаем, че е доста консервативна все още? В началото от една страна чувах това. Няма да стане това нещо, ми казаха хора. От друга страна виждам, че учениците в сайта със страхотен кеф гледат нещата и постоянно, ден след ден, идват и казват как се справили все по-добре. И сега вече е избора кого да чуеш, кого да слушаш. Дали просто хора, които винаги казват, че нещо няма да стане, или хората, за когото правиш продукта. И много по-добре да чуеш тези хора. Но решението е много, винаги е много трудно, защото отсякъде всеки ти говори нещо и много добре трябва да филтрираш. Ще се коригирам, че образователната система беше принудена да се променя покрай пандемията от COVID-19 и всички да се ориентират и към онлайн пространството. Сигурно си успял да спечелиш много по-лесно децата, отколкото техните родители, но как се печели доверието към подобен проект? И как работиш с българските училища и с българската образователна система? Това също е много важно. При нас доверието е най-важното нещо и виж колко е сложно. От една страна трябва учениците да те харесват. От друга страна трябва родителите и от трета страна трябва учителите. Много най-лесно да кажем да спечелиш доверието само на една група. Да. И това може да стане доста лесно, но пък отблъскваш другите. Така че при нас най-ключовото нещо беше да спечелим и на трите страни доверието. И за сега нещата показват, че се справяме. В момента около 70% от всички училища в България имат абонаменти за учителите и те преподават редовно в класната стая по този начин.
така че от това може би съм най-щастлив, защото в началото много ме беше страх учителите да не си кажат, гледай го сега, той е лишен и обясни как да се преподаваме уроците. А не е било това целта. Целта беше да направим нещо помощно, което те да ползват в, класове, в часовете, както и сега го правят. Най-типичният пример, учител влиза в класната стая, пуска видеото, на места дава на пауза, говори с учениците, задава им въпроси, става интерактивно. Кое за тебе най-трудното и най-предизвикателно в това да направиш един по-сложен урок или по един поне толкова приятен предмет, лесен, да бъде интересен, даже и забавен, да се преведе един урок в забавен, тъй като аз самата на мен химията ми беше най-силният предмет, между другото. И в гимназията аз съм била човек, който обясняваше уроците по химия на целия клас преди контролни. Буквално за 10 минути в моето междучасие намирах си времето, за да обяснявам задачите по химия, обаче виж не съм могла да си развия до такава степен. Изравняваш предприемаческата идея. Да, всичко изравнявам тогава. Простички са принципите. Тук много хора си мислят, че е много сложно. Обикновено гледаме да ги обясним с прости примери, разбираеми. Много често хващаме примери от живота им, за да асоциират нещата. И друго ключово нещо, че разказваме уроците с много голям ентусиазъм в тях. На мен ми се случва тогава да ми казват моите съученици, леле, ма тя химията не била толкова скучна, тя била интересна. Обаче трябва да има кой да направи интересна. Да. Знаеш откъде съм се учил как трябва да звучаваме видеоуроците? Не. От коментатори на футболни мачове. Като бях в чужбина, дори много често си пусках матч и гледах български матч, обаче по телевизията, като ми е скучно, спирах звука оттам и си пусках по радиото, където коментираха много ентусиазирано, а сега това станало, това, онова станало, и аз си казвам, ние видеята трябва да ги правим така. Виж, аз даже не ми се гледаше понякога матч, а исках само да слушам коментара. И по същия начин много хора сега ми казват, ти кажа, не ме интересуват много тези уравнения, но си пускаме така видеята само за да се забавлявам, защото разказват те смешки из тях и усещам ентусиазирани хора. Какъв е бил Дарин като ученик обаче? Ученик бях пълен отличник, но не че учех толкова много, просто бързо се справях, за да мога да имам време за спорт. Така че по-скоро мога да кажа, намирах начини как да се справям, което е може би най-важното умение, което мога да се научи от училище. А днес намираш ли време да спортуваш? Да, задължително. Това ми е огромна част от, мога да го кажа, от ежедневието. Защото първо, че знам колко е важно, и второ, ако не го правя, няма да мога да издържа много дълго на целия стрес, който ни обзема. Аз съм видял за себе си, че като спортувам не мисля за нищо друго и така се възстановявам от наистина от ежедневния стрес. Той стресът идва от просто от новото решение, които трябва да се вземат, напрегнати ситуации, и човек трябва просто да може да се възстановява.